Тайна капара лям руа ривали да сайда, да джетата че се пасай нуке доройн дот, ме не постем на инстаграм. Рэп артистия пър кра фотографии, скален тъ куптоим се кю видео тите да има и фучешен пър тъ, на аспекти на проекти ветарея музикоре. Пър да джетата че нукар мундур тъ ме доройн вите не калюар, по уапа и медие, се кю видео тите да ме кетч пър юве, ка шкуар тайна. Ndryshe artisti është në përgatitje të një projekti të ri, për të cilin nuk ka ende ndonjë datë zyrtare të publikimit.